Маргарита Ралев се казвам, дизайнер съм, това го правя от близо 20 години и съм завършил инженерен дизайн, което ми дава супер силата да измислям продукти. Вместо 52 карти, тук са 70 магнитни чипа, вместо еднолицеви, тези чипове са дволицеви, вместо да могат да се слагат в една равнина, както се играе с карти, при чиповете те могат да се правят в пространството да се съединяват. Тоест, ето примерно така седат чиповете или примерно се правят формички. И всъщност нали, това дава математически много повече вариации за игра. Всъщност си представях, че ще направя бордова игра, която обаче е за всички. Тоест не е за дъщеря ми, която е на примерно 4,5 или 5 години, ами е за дъщеря ми, която по принцип си ми е дъщеря и ще порасне и стане и на 24 години. И нали си представях, ако в момента мога да игра примерно шах с моя баща, да измисля някаква такава непреходна игра, която всъщност да бъде класика и да може да се играе през целия живот на хората. И смятаме, че ще зарадваме много хора. Тези, които го имат като тестови комплект, приятели, познати около мен, всички са доволни, че децата са далеч от екраните и си играят с часове и е нещо, което е наистина интересно.